домакини, уважаеми колеги, гости, приятели. Тук се каза само, може би, една частица от биографията на Дрангов, която е толкова богата, че сигурно няма да ни стигне цял ден да говорим за него. И свидетелствата не са едно и две и заслужават проучване. До към 70-те години на миналия век са били публикувани 20-на статии и брошури за Борис Дрангов, но едно пълно цялостно изследване липсваше. Именно с това се зае нашия колега Тодор Петров, написвайки тази монография, която мога да кажа, че предизвика невиждан интерес и тиражът първоначално Македонския институт, ние винаги даваме в 300 броя, свърши почти същата година. И сега направихме допечатка и надявам се книгата да стигне до всеки от вас. Тук сме донесли няколко броеве. Хората, които са в София, са добре дошли в Македонския дом да получат екземпляр, който се интересува. Особено знам, че тя представлява голям интерес за днешните военни, които са, тъй да се каже, следовници на Дрангов. Искам нещо да кажа, което тук не се каза, поради липса на време, разбира се, и тематиката е такава, но Борис Дрангов се е бил не само в Македония, не само в Тракия, а и в Добруджа. Тоест в трите края на българското землище в нашата история. И по време на Тутраканската операция 1916 година, благодарение на него и командваната от него първа пехотна Софийска дивизия са пленени 28 000 румънски войници, 450 офицери. Малко след това Дрангов води своята войска отвъд Дунава към румънската столица. И ми позволите да цитирам някои интересни факти. Ето какво пише един свидетел на тези събития. Скоро сборни роти потеглят за Букурещ и там по Калея Виктория почернелите от бурите шопи с музика твърдо крачат и с натъкнати ножове друсат равния пасаж, а румънците стрепят надничаха от прозорците и от балконите да видят тия жилави войници, които повалиха тяхната армия и вършиха чудеса по бойните полета. Това пише Антон Расуканов. Малко след това, когато продължава своите действия, за Борис Дрангов, един от очевидците, отбелязва следното. Един ден, когато полкът пак пътуваше, един човек снажен, красив, с орлов поглед и вирната глава, беше застанал до пътя и пропускаше дружините. Това беше началник щабът на дивизията от полковник Дрангов, Борис, човекът, който обичаше родината до безкрайност и до забрава. Той отправяше своите пламенни и огнени слова към войниците, които познаваше още през Балканската война, когато бе началник щаб на бригадата. Този безподобен офицер, който не се боеше от нищо и който по-късно загина на бойното поле, тъй както възпитаваше и проповядваше с делата си примера и словата, че няма по-славно дело, с което човек може да се гордее от смъртта за Отечеството. Случва се и нещо твърде интересно, когато нашата войска напуска Букурещ, решават, между другото, да посетят и някои исторически паметници, да видят културни забележителности на този град и заедно с това извършват един тържествен марш с знамена, демонстрирайки бойния дух на българската армия. И един от свидетелите е написал следното по този повод.
Музиката свири, знамето се вее, лъвът реве. Като на парад нашата дивизия се носи по целия Букурещ. Церемониален марш пред всички къщи, пред всички прозорци, пред всички изплашени погледи, пред всички застинали сърца. Виждате ли сега българския войник? Може да няма гащи, но победи. Може да носи съдрани панталони, но победи. Може да мъкне смачкан шинел, но победи. Гащите се купуват, панталоните се кърпят, шинелите се гладят. Славата не се купува. Честта не се закърпва. Поражението не се изглажда. И все пак вие ни сочите една хартия, а ние ви сочим 100 победи. Ние, първа дивизия, желязната, славната, непобедената, непобедимата, непобеждаема, ура! Водената именно от Дрангов дивизия. Така че препоръчвам ви тази интересна книга за прочит. Благодаря за вниманието.